През 2015 година един мъж моли съседа си да му събира пощата, докато го няма за няколко седмици. Няколко дни по-късно пристигнал голям пакет, който съседа трябвало да прибере. Той едва успял да го вкара в гаража. Там той го изпуснал на пода, при което се чул звук на счупване. Надявайки се, че съседа му ще си помисли, че доставчика го е счупил, затворил вратата на гаража след себе си и забравил. Няколко дни по-късно, каквото и да имало в пратката, то започнало да мирише толкова зле, че съседа решил да я отвори. Вътре имало две много важни неща – съседа му и камера, която все още записвала. На записа се вижда как съседът обяснява на камерата, че ще изпрати самия себе си по пощата, ще го заснеме и ще качи цялото приключение в YouTube канала си. Накрая на записа се вижда как мъжът спи, чува се звука от счупването на врата му, и след това звук от затварянето на вратата на гаража.